5 века преди официалното покръстване. Българите имали собствен християнски манастир около град Ефес на територията на днешна Турция. Такава информация и румунах Юстин Зографски от Атон открива в книга Пролог, завършена през 1644 година. В нея на църковнославянски език е написано житието на свети Александър. Прави впечатление, че светецът е живял в края на 4 и началото на 5 век. След като създава първата обител на незаспиващите, около него се събират 400 души монаси от 9 различни националности, които създават собствени манастири. Записано е, че едни от тях са българите. Не само българия, ами цял български манастир. Тоест, какво означава? Че българите първо са съществували като народност, второ са били просветени с православната вяра и като резултат на това около свети Александър се събират българи, които стават монаси, още преди да има Кирило-Методиева азбука. Не ми направи такова впечатление, когато го прочетох, нали, там като изброява различните нации, споменава и българите, българи. Направи ми впечатление, когато го четоха на трапезата. Докато яромонах Юстин слушал житието на свети Александър, силно се изненадал, защото в новобългарския превод информацията за българите е пропусната. Тогава ми направи впечатление, че в новобългарския превод на житията на свети Димитрий Ростовски, които са обширните жития, освен всички други нации, които се изброяват, нали, се пропуска точно българите. Подобна информация се разминава с официалните години, които приемаме. За начало на българската държава 681 и годината на покръстването 864. Каква е била реакцията на светогорските монаси, когато и румунах Юстин им разкрива своето откритие? В Сограф, поне с който съм разговарял аз, като му кажа за моето откритие, виж тук 4 век българи и така нататък, приема го най-нормално. Никакво очудване такова. Как така? Откъде българите? Това някои от по-съвременните историци, може би, или които са ни учили нас история, те може да се очудат. Нали, поради, може би, тяхна грешна информация. Но в същината пак ще кажа на съвременните изследвания, които говорят вече за 12 български държави, за 2 империи и така нататък. Мисля, че сугарските братя са достатъчно осведомени и те въобще не се впечатляват. Славянобългарският манастир Свети Великомъченик Георги Победоносец Зограф в Атон е на повече от 1100 години, а в неговата библиотека се съхраняват ценни ръкописи и редки книги.